Така, ще говорим за успеха. Радвам се, че има така и млади хора сред вас. Има хора с много по-голем житейски опит от мен, разбира се, които в никакъв случай не мога да нареча колеги, въпреки че това е правилният израз. И от многото разговори, които съм имал, когато съм идвал тук, винаги съм надграждал по някакъв начин. Винаги съм стигал до някакви нови заключения, някакви нови неща, които са се така в главата са ми се забивали и последствие там съм си разсъждавал, така, както съм пред вас, така си хода в нас и си разсъждавам. И всъщност какво е успеха? Затова сме се събрали тук. Да ви разкажа за моя успех. По някакъв начин. Той са някакви истории, които няма да е нещо, което не сте чували. Някои от вас сигурно са минали през такива периоди от живота си. Някои от вас те първа ще минава, да има много млади момчета, тук виждам. Те първа ще се пуска с такива перипетии в живота, през които аз съм минал. Може би по-трудни, може би по-лесни. Но всички от тези неща ме научило на нещо. Или т.е. мисля си, че ме научило на нещо. Взимал съм си пука, опитал съм да ги поправя, някои не са се поправяли. Падал съм, ставал съм. Все неща, които всеки изпитва по някаква форма. Но най-важното за мен, което може би повечето от вас трябва да знаят, какво е успехът? Всеки сам трябва да определи какво е успеха за него, в крайна сметка. И да го дефинира. За мен успеха, лично, беше да успея на високо ниво, на световно ниво. Тук в България не ми беше интересно. Разбира се, той идва в процеса на израстване. Но аз стигнах твърде рано до този извод. И бях принуден под някаква форма, която те първо ще ми разкажа. И това ми беше целта на мен, да стигна до най-високото ниво в футбол. При всеки може да е различно. Някой може да иска да успее тук на местно ниво, България, да му стига. Някой може да иска голямо семейство. И до там, пак е успешен човек. Някой иска да прави много пари. Така нататък. Също вид успех. Всеки да си дефинира успеха и да го преследва. Това е много важно. Но в същото време трябва да знаеш как да понесеш този успех. Защото има много примери на хора, които не могат да понесат успеха под една или друга форма. И стигат до депресии, до самоубийства, до дрога и така нататък. Нали, успехът все пак трябва да е стойност. Трябва да знаеш какво да правиш с него, когато те споходи. Примери колкото искаш за хора, които не са успяли, спохождайки ги успеха, да го задържат, да го развият и да има някаква стойност. Това е много важно. Обаче, къде започва успехът? Къде започва успехът? И аз тук съм изложил някакви снимки, защото при хората е по-лесно да визуализираме, като гледаме. И сега ето това съм аз. Тук. Някои са много млади още, сигурно не са били родени. Когато това се е случвало, има много по-възрастни от мен, знаят много по-добре за какво става въпрос. Ето ме ме. Ритам си топка. Баскетболна топка, защото нямахме футбол. И каквото намериш всъщност. И тук тръгва пътя ми към успеха, ние ми тъко щеш. Обаче, нещата, които ще ви кажа, разбира се, че аз съм ги взел от някъде. Чул съм ги, направили са впечатление върху мене, върху моята психика. Запомнил съм ги. Вкарал съм ги в моят живот. Разработил съм ги и съм стигнал до някъде. Така че нищо ново няма да ви кажа. Сигурно сте го чували вече, но е хубаво човек да повтаря някои неща, защото всички забравяме време. Та! Ето, излизам, ритъм, забавлявам се, нямаше какво да се прави толкова тогава, по това време. Обаче, въпросът, който най-често ми се задава, футболно отношение. Как, Берва, ти по дяволите спря тази топка, тя пада от луната? Защото техниката беше голяма част от моя успех. Ма огромна част. Заради техниката най-вероятно ме познаваш като футболист. Тази топка спираш, онази спираш, залепя се за кръка ти. Обаче как се случва всичко това? И това е една частица от моя успех, мини успех. Обаче дали го осъзнаваме, когато се случва? Дали аз съм осъзнавал, че правейки всичко това, защото аз имах топката, фърлях я нагоре и я спирах. Фърлях, спирах, фърлях, спирах. Ма никой не ми го казваше това. Сам го правя. Студено, очите ми се насълзяват. Продължавам да го правя. Ма никой не ми казва да го правя. Просто го усещам. Просто знам, че трябва да го правя. Сигурно, не знам, интуиция, който както иска да го нарече. Късмет, интуиция, нали, някакви гласове, които чуваш. Сигурно всеки има такива моменти. И аз ги имах и го правя, защото знаех, че трябва да го правиш и ми помогна в един момент. Разбира се, има моменти, в които не знаеш, че това, което правиш в момента, ще ти помогне в бъдеще. Следователно, когато вече погледнеш назад и навържеш точките, ще си кажеш, а да, това беше част от моя успех. Някои от вас сигурно са дошли да видя какво ще кажа. Какво ще ми кажа?
ще дойда чисто любопитство да погледам. Обаче в последствие, може би ще изпаднете в ситуация, в която това, което ще ви кажа, може да ви помогне. Но няма как да го знаете още. В последствие, като се обърнете назад, ще навършите всички точки. И аз така, с минаване на времето, разсъждавайки по много въпроси, разбрах, че тук, в момента, в който съм излизал и съм правил това, пуф, фърлям топката, спирам. Колко да е високо, високо да съм фърлял. Това е тежка топка, баскетбол. Едно време бяха много тежки. Леко нагоре спирам. И от тук се заражда пътя ми към успеха. Към мини успеха да спирам топката, да развия техниката си, да ми помогне в моята професия. Но, дали съм го осъзнавал или не, последствие като се обърна и си казах, Димитре, ако това не го беше правил, ако не беше толкова порит, сигурно нямаше да развиеш техниката си на кол ниво и нямаше да случи това, което се случи в последствие. Нали? Намерете, дефинирайте успеха си, правете това, което мислите, че е правилно, дори да ви се струва абсурдно на момент. Никога не знаеш дали няма ти помогне в бъдеще. Обаче обръщайки се вече назад, ще наредите точки. И си кажеш да. Наистина. Така. Последствие. Някои от нещата, които също ми помогнаха да успеят, аз съм си ги групирал и започваме с амбицията. Много важно. Много, много важно. Амбиция да имаш да се развиеш този живот. Във вашия успех. Моят успех беше да успея като футболист. Амбицията ме движеше постоянно. Пример. Във Волгоград, разрастваме се там, играеме школата, голяма школа. Напредвам, трупам име сред връзниците, играя, карам голове, играя с по-голямата група. И на момент, в който трябва да избират за националните гарнитури. Сега, пуснах да кажа, че ако има хора, които са прочели книгата, ще припознават някои историите с нея. Защото аз не казвам нищо различно. Та, играеме Богоевград, трупам самочувствие, трупам голове и идва момент, в който трябва да ни избират за националните отбори. 6 човека сме от Богоевград, 6 или 7, всички момчета седим в стаята, говорим, обсъждаме, правим планове за бъдещето, кой какъв ще става, колко го ще бележи. Идват да не викат да ходим в стаята на директора по футбола и треньорите и ще ни казват, нали, кой е успял, кой не. И тръгваме, 6 човека върват, аз последен. И по навик винаги си хода последен. И това продължи в течение на годините, сега съм последен. Стигаме, всеки влиза и преди да влезе нас, бум, и той казва човека, ти не си избран. И ми затваря вратата. Сега, аз съм млад момче, 16 години си. На всеки един даден живот, в дадения период от живота, сигурно ще му затворят вратата под една и друга форма. В нещо. Независимо в кого. Ще ви затворят вратата, със сигурност. Ако пък сте големи късметли, няма ви затворят. Но ще ви затворят. Как ще реагираш в този момент е жизненно важно. Особено ако си на по-малка възраст. Ако си по-млад. Какво избрах аз? Затварят ми вратата. И аз седа една минута е така. И се чуда какво става. Бръщам се и си тръгвам. Викам, окей. Но, в главата си нареждам. Аз ще ви покажа на всички. И си го казвам в главата. Защото аз вярвам в себе си. Натрупал съм самочувствието, което е подкрепено. Не е празно. Подкрепено с факти, с голове, с мачове, с тенци и така нататък. Знам, че трябва да съм зад тази врата, а не пред нея. Обаче не съм оценен. Средата, в която съм, не ме е оценила. Следователно, трябваше да сме на средата. Колкото и трудно да беше. Приятелите ми, Богове град, семейството ми, аз съм 16 години. Обаче няма как. Трябва да смениш средата. Ако искаш да успееш. И смених средата. Толкова просто беше. Просто като нали, решение, както си говорим, но много труден избор. Аз младо момче идвам в София, сам. И трябваше да се справя по някакъв начин. Но амбицията да искам да успея да им кажа на тези зад вратата, пичове, че се срещнем след време. Това ме караше да продължавам. Без да подозирам, че си имам още много такива моменти. Нали? Но това ми беше първият сблъсък с подобна реалност, с подобно нещо, което трябваше да си кажа и не родители да ми кажат. Аз сам на себе си. Сам на себе си. Това е много важно. Трябва сам на себе си да можеш. Не да чакаш някой да ти каже. Трябва ти да го искаш.
Другия вариант беше, окей, щом така сте решили, благодаря, аз не съм достатъчно добър, се прибирам. Това не беше приемлив вариант за мен. Нямаше как просто да се случи. Та, средата е много важна. Трябваше да смена, смених я. Ще имате тези моменти. Последствие малко по-късно в разговора ще ви кажа, стигна до този момент за средата, кое трябва да промениш и така нататък. Но, амбицията ми беше движеща. Премествайки се в София, амбицията продължаваше да ме движи. Тя те първа започваше. Сега, сигурно някой от вас, всеки, нали, ходиме на бал. Ходили сте на бал повечето хора, предполагам, нали? Само, че мен не ме интересуваше бал. Бал. Какъв бал, бе? Аз искам живота ми да е бал в последствие. Някакъв един ден ще ми определя остатъка от живота. Няма такова нещо. Аз не ходих на моя бал. Не ми беше интересно. Не виждах смисъл. И продължавам да не виждам смисъл. В някакъв бал. Ходиш, нещо си, говориш, свириш, не си готов за живота, събуждаш се на другия ден, неподготвен, какво правиш? Нищо. Затова не отидох на балас. Просто имах тренировка, имах мач, бях концентриран, исках амбицията да продължа да ме води. Има неща, които просто трябва да жертват. Ако смятате, че в момента жертването на бал всъщност е някаква жертва, защото за мен не беше. Беше много лесен избор. Бал, тренировка, мач. Изобщо не се замислих. А по случайни се ти ще го приема така, учителите, учителите. Аз имам 100-100 път. И го следвам. Искам последствие живота ви да бъде бал. И така ще го направя. Това беше движещо и беше движещото от амбицията ми да успея на всяка цена. Но трябва да можеш да контролираш тази амбиция. Защото тя може да ти изяде отвътре. И да ти изиграе лоша шега. И всъщност да се получи обратен ефект. Трябва да можеш да намериш баланс. Да знаеш кога да ускориш, кога да намалиш. От това, разбира се, постига с течение на времето. И аз продължавам да се уча, разбира се, на много подобни неща. Но тогава ми беше движещо и продължава да е движещо. Амбицията. Вече съм в София, минал ми е. Тоест, не ми е минал бал, защото не съм ходил на бал, но завърших училище. Вече съм в ЦСКА, играя. Труда се. Първи отбор съм. Мачове правя. А тук качеството е много лошо. Тъй като беше много дам. Преди сумата и време, 99-та година. 2000-та. И аз съм ето тук. Седа в средата. И както се вижда съм по-жив, както се вика. Тежък мач за мене. Кара гол, другият отбор победи. И аз съм паднал на земята. Още един път живота, буф, и ме заборям. Тъкмо си мислех, че нещата върват както трябва, играя. Бележа го, е първи отбор, 19 години, какво по-хубаво. И в един момент, пуф, ето, седя и не знам къде се намирам. Много труден момент за мен. Много труден. Обаче, продължавам да се питам аз себе си, разбира се, дали осъзнавах какво случва тогава, дали да реагирах на момента както трябва. Все още не съм сигурен в отговора, но тъй като бях намерил това, което обичах да правя. И това беше футбол. Нямах намерение да спирам. Всеки от вас трябва да намери такова нещо. Това, което обича да прави и да го прави. Ако е късметлия да го намери и да го прави като професия, няма начин да не успее. Няма начин. Аз обичах да правя и продължавам, разбира се, да обичам да играя футбол. Но това, че обичах футбол, ме спаси в този момент. Едно от нещата. Ето, на земята. И всъщност си мислех, че може би няма накъде повече да потъвам в този момент. Затова може би трябваше да почна да града. Нагоре и нагоре и нагоре. Може би съдбата ми показваше, че мястото ми не беше в България. Трябваше да търся изява в чужбина, колкото и тъжно да звучи. Да излезеш извън страната си, за да търсиш препитание в чужбина. Обаче, нашата професия, за съжаление в България, така. Трябва да го направиш, ако искаш да успееш на световно ниво. Този момент беше решаваш. Изгради ме като характер, сигурно без да го осъзнавам в последствие, защото амбицията ми продължаваше да тлее. След вратата дойде земята. И аз продължавах да си разсъждавам вътре и да си казвам. И както стискам топката, си казвам, ще ви покажа аз. Ще ви покажа. Не беше лесно.
Не беше лесно. Но имаш приятели, ще имате познати, приятели, роднини, които ще ви помагат в такива моменти. Обаче сам трябва да можеш да излезнеш от това, когато се наложи. Сам! Да си кажеш на себе си, няма да остана седнал, бе. Мамка му, няма да остана седнал. Ще се изправя. Ще се изправя. Сигурно пак ще падна, както съм падал след това много пъти. Обаче тук, на такава възраст, ако не станеш, характера ти се прекърша. Но аз тук го изградих, знайки или не знайки, развивайки се в последствие, това беше много важен момент в моят живот. Много важен. Да осъзная какво се случва. И ме изгради като характер. Всички ще имате такива моменти. Всеки ще бъде паднал е така по някакъв начин. Част от живота. Част от живота. Но ще трябва да намериш някакви сили. По някакъв начин. Дали ще е веднага, дали ще е след месец, след година. Да станеш и да продължиш. И ако наистина намерите това, което обичате да правите, ако това ви е професията, шансът за успех е много по-голям. Наистина, много по-голям. Но там, както казах, трябва да можеш сам да опиташ да си помогнеш. Тъй като просто може да, в момента да нямате на кой да разчитате. Ако щеш, като резервен вариант, но трябва да си подготвен. Трябва да си подготвен. Аз се научих само много неща, които в последствие доведоха до други неща, които ми помогнаха много и ще ви разкажа след малко. Но сам, ето в този момент, практически имам хора около себе си, но сам си казах, ставай, ставай, ставай. Няма ми седиш. Ставай. И продължавай. И станах. И продължих. И станах и продължих. И в последствие Германия сам. Само започнах да си изучавам английски. В училище имаш някаква база, но започнах само да си изучавам английски. С писания, книги. Трябва да импровизираш постоянно. Винаги има някакъв начин, има някакво решение. Не може да не. Нали, малко хумористично. Сам се научих да си карам колата. Сега има по-млади деца, няма го правите това. Гледах баща ми, баба и дядо ми как карат, мога да го прости. И аз от гледане се научих. Взимах колата вечерно време и карах. Няма го правите това. И така, лека по лека се научих. Само ще научих да рисувам. Все неща, които изглеждат маловажни, обаче са част от моя успех. Защото рисуването, примерно, ми помага да релаксирам. Ако съм имал тежък матч, имах тежък матч, сега вкъщи, затварям се, рисувам 2-3 часа, мисля си някакви неща, но ме успокоя. Вместо да стискам, да чупа някакви такива неща. Част от моя успех, мини успех. Така че трябва да можеш сам да си помогнеш. Жизнено важно. Жизнено важно. Особено в нашата професия. Всеки, когато намери неговия успех, сигурно ще изпадне в подобна ситуация. Много е важно, критично важно да можеш сам. Ще се окажеш някакъв момент сам от живота. Трябва да знаеш как да реагираш. Така, продължение. В Германия съм. Така, в Германия съм. Играя вече, развивам се. Доволен съм до някаква степен, защото аз в принцип винаги се опитвам да съм максималист. Доволен съм. Обаче идва момент, в който нещата не се получават пак като трябва. Играя. Старая се. Голове обаче не ми се получават. Удари към вратата. Опитвам се да вкарам гол, не става. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 мача няма гол. Остава Димитър. Изнервям се, почвам да викам хората около мене, все ноги няма. И един ден излизам от тренировка последен. Без да бързам за никъде. Всички са си отишли. Паркингът е пазен. Аз нещо си излизам и си мисля нещо точно по тази тема, нервиран. И пазачите бяха там, един от пазачите се приближава и ми вика: Берба, може би не трябва да мислиш толкова много, просто шутирай. И аз викам на къл, аз съм на 21 години, типична реакция на по това време на моите възраст. Чакай малко, ти си пазач, какъв съвет ми даваш? Ти на мен, аз играя в футбол. Али как ще се случи това, ти да ми кажеш как аз да играя в футбол? Не му го казах, разбира се, но си го мисля. Викам, окей, даке, чус. Обаче този съвет не мисли за главата. Карам си колата към нас и тук в главата. Шутирай, просто шутирай, няма мисли толкова. Просто, по-простичко. Цяла седмица ми е в главата този съвет. Не мога да ми излезе, то като го видах с пазачи и се нервирах. И си го мисля. Пробвам на тренировка, то се получава, то не се получава, то прибързвам решенията. И идва мача,
И какво стана? Shoot go! Още повече се нервирах. За това пазача на майка му. Повече разбира от мене. Какво искам да кажа? Че всъщност в един етап от живота всеки ще получи някакъв съвет от някой. От някаква форма. И ще си каже сигурно, чакай бе, как ще ме получаваш ти мене, аз къде съм, ти къде си? Нали, някаква така реакция първоначална ще има. Обаче в последствие трябва да се научиш да може да чуваш правилните съвети. Да, ще има много информация, някаква излишна много информация, постоянно от някъде. Но да избираш правилната, да си отвориш ушите, когато трябва и да чуеш, дори да от пазача на паркинга, мога да ти помогна. 100%! Защото всеки е обвързан по някакъв начин с хора, близки, познати, роднини. Все някой търси съвет за нещо. Някой път от най-малкото място, което очакваш, ще го получиш. Но трябва да можеш да го чуеш. И трябва да знаеш, че е правилно. Разбира се, защото примери много за излишни съвети и глупости, които на мен постоянно ми се случват. Но трябва да хванеш точния момент. И колкото и да очуден да си, проработи така. Понервирах се малко, ми трябваше време за да стигна, дори за да си кажа това, което казвам на вас. Дори да не ми харесва човека, защото не мога всички да се харесва, е да се обичаме и да се прегръщаме. Този човек мога да ти даде най-точния съвет в живота. Факт. Или да не е най-точния, да ти помогне по някакъв начин. Минал съм през това, продължавам да минавам, опитвам се да чувам и аз, когато трябва, дори хората, които ми говорят, да не са ми толкова симпатични. Винаги мога да научиш нещо и да чуеш правилното нещо. Така. Следващото е усъвършенстването. Усъвършенстването, което продължавам и се опитвам да го правя. Цял живот ще го правя. Във всяка сфера. Тъй като при мене една част от моя успех приключи. В общи линии. Това беше футболната ми кариера. От тук натам вече е трудното и за мен. Да дефинирам пак моя успех и да кажа, Димитре, ето тук. Концентрира се в това. Това ще е моята трудна част. И аз още не съм го направил. И това ще е моята голяма трудност. Но продължавам да се усъвършенствам. И се опитвам да се усъвършенствам. Но се върна към времето в Германия. Пак пример. Малко по-хумористичен, защото трябва да вкараме малко хумор в цялата история. Тук млади момчета има хора, които играят PlayStation, нали? Кой играе PlayStation? А някой лъжа, че не играе 100%. Аз какво на 40 години ще игра PlayStation? Нали? Малко странно звучи, обаче е истина. А защо ви го казвам? Защото като бях в Германия, нямаше какво да се прави толкова. Имаше някакви нов вид такъв. Тогава се зареждаше PlayStation, там нещо правеше, някакви други игри да използвах. Обаче в последствие, Леверкузен, късния период, след това Тотнам, Манчестър и така нататък. Винаги търси усъвършенстването дори по нестандартен начин. PlayStation играех постоянно, продължавам го правя. Защо? Защото стигнах до извода, че ми помага на мене лично, не знам дали ще е при вас. Бързата реакция, координация, връзката между мозъка и реакцията, визуализация и реакция, което на мен ми трябва много професията на футболист. Ма много ми трябва. Периферното зрение. Всичко това е много важно при мен. Играйки такива игри, просто го развивах, просто ми действаше. Бързата реакция, визуализация и действаш бързо. Впоследствие нали се опитвах, докато, примерно, като хода по улицата, гледам напред, обаче се опитвам да видя какво се случва дясно от мен и вляво от мен. Без да се издавам, че виждам. Нали, гледам натам, но се опитвам да виждам какво случва там. Да се съвършенствам по най-различни нестандартни начини. Продължавам да го правя. И продължавам да го правя. Това, което искам да кажа е, колкото и нестандартно да звучи, колкото и глупаво да се вижда на някои хора, ако мислиш, че ти помага, го правиш. Стискам тази топка, защо? Защото ми помага да мислят. Какво ми интересува някой си? След това е тази глупава топка да пипа. Това си лично моя работа. Помага ми и мисля, и говоря по-добре, и мисля, ми тече по-добре. Следователно, като се усъвършенствах, вече съм в мачета. Един ден отивам в съблекаването, в фитнеса преди тренировка да се подготвям и сложи екран. Е такъв екран. И аз какво стана? Екран, някакви нови неща. И тук казват са тест за реакция. И на екрана ще се изваждат едни такива топки. Там, че жълти. Е тук и ще почне бавно. Това не е по-бързо и ти трябва да реагираш. Заставаше така. И трябва да почнеш да реагираш. И това преди всяка тренировка, след всяка тренировка. Го правим.
Кой беше пръв? Кой беше най-добрият на това? След всяко такова упражнение, защото се записваха имената, тук имаше класиране, с най-голямата гордост себе си, ДБ9, е там да седи да се гледа. Руни, Роналдо, Тевес, Гикс, Сколс, Видич, Фърдинанд. Аз пръв. Аз пръв на тази реакция. Разбира се, не е само до това, че играех PlayStation, разбира се. Съвършенствах. Може би ми е вродено до някаква степен. Аз го развих на по-голямо ниво. Но това, че се старах, че се опитвах да се развивам, да надграждам, всеки път ги карах да го оставят класирането и да висия така. И да го гледат. Всеки път. Се чувствах горд от това, разбира се, защото аз работех върху това. Колкото нестандартно да изглеждаш. И на мен помагаш. И завършенствах и помогна в професията. Впоследствие. Винаги един ход напред на терена. Когато мога. И живота е така. Ход напред, ако мога да мислиш, да избегнеш някакви неприятни ситуации, някакви конфликтни ситуации, да намериш отговор на нещо, да се опиташ да предугадиш какво ще направи, ако щеш опонента ти или човека, който не харесваш. Който и да е. И в живота ги има тези всички ситуации. Гаранция. Трябва да знаеш да ги различаваш, ако може, преди това ще си ги намерил. Както и във футбола. Се опиташ да пресечеш паса. Да знаеш къде ще подаде другия човек, да се позиционираш на правилното място още преди топката да е дошла. Всичко е мозъчната дейност. И това ми помогна на мен изключително много. Колкото и странно да звучи на някои хора. Но аз знам, че ми помогна.